Ана как се чува по слушалките? Hello guys, в момента чакаме Иван Бисеров да дойде. Или трябва да му дам специална покана. Бисера, идвай. Ето вижте. Чакам, не идва. Ако не дойде от 5 секунди, влизам сама. 1, 2, 3. Видя се. Не тиха, няма нужда да грета. Не тиха, Весма! Ще свърнем след малко. Не тиха. Така, ще ви предупредя, че може малко да ми бъгва. Някой в коментарите, ако може да ми напише защо мога да снимам само 15 минути. Не обръщайте вниманието, Еванко. Малко пъпец. Да, човек. Ето това ще ви направя за видеото. Да.